искам да направиш тези 3 документации за тези 3 поръчки. Той ти прави документациите, ти ги подписваш, след това минава процедурата и обзето сядаш. Той ти казва, тук има 6 кандидата, тук има 5 кандидата, тук има 7 кандидата. Какво искаш да прави? Ти му казваш колко е реалистично, нали, някой, който такова иска на специали, той ти казва съвсем реалистично или не е реалистично. Ако не е реалистично, действай както поред, както е феер. Тук може да стигне до страна някой, ако му липсва документация, но не може да стигне до това. И така, обзето нещата си в твои ръце. А ти като си правил такива поръчки, има ли си проблеми там с другите, с обжалваници, с някакви... Аз имах обжалвания. Имах обжалвания и горе-долу ми разрешихме. Мисля, примерно на един, който ми жареше. Защото това също е притеснително, нали ти... При всяка ситуация може да има някакво обжалване, обаче да кажем третия... Това не го. Точно това ти го спомена, че не го прави така. Мисля, не е много сравняваш, седнеш да стигнеш, защото това няма. Мисля, никой не печели. Те ще ти скочат да ти жаля, някои те, които жалят, ще почват да измудат за пари, други ще стигнеш до съд и никога няма да я построиш. Затова ти казвам, че това не е начин, който реално мога да работи. Добре. И основното ти го разглеждай по този начин. Ти не го разглеждай нито за тебе, нито за момент, нито ти никой не дължиш. Идеята е, че има екип, който може да ти помогне да усъщаш да забързаш. Ако искаш, те ще те питат. Искаш ли да приема възможност да го вземеш в, има възможност да го вземе хоби или има възможност да го вземе никой си искаш. Ти го кажеш, искам, те нататък вече ти си победи този разговор, ако искаш според мен ти и с Жор, и с Бог, и с това може да ти си проведеш разговор. Добре. С какво бюджета? Никой не знае. Никой не знае какво предстои, че един колко часа да ще ходим. Ти ще дойдеш ли на оперативката? Виждаме се на оперативката, че не ми извикаха стране. И аз нямам какво толкова много да кажа, но кмета настоя нещо да дойде. Помагам с екипа, който съм направил, този екип, който не е лесно, като за първ път се сблъскаш и аз сблъскам ти за първ път. Цялата процедура на обществена поръчка, подготовка на документация, и затова тегли процедури. Виж, за мен аз съм лоялен към партията и помагал съм по всякакви начини, но въпросът е за мен, нали, винаги да съблюдавам законността и да останем верни на принципите, нали, за които сме избрани, защото нали, сме с заявки за нещо ново. Както казвам, тук не е целта, нали, нещо да... И това аз ти казвам, например, нещо грешно.